на всички зала Арена Арена София. Добър ден, България! Днес близо 15 000 души ще се събрали отново тук в сърцето на София, за да отправим едно ясно послание. Стабилна България! Време! Съгласни ли сте? Уважаеми гости, приятелю Бойко, приятели от РЗС, уважаеми приятели от ГЕРБ, на 5 октомври вие сте обречени да победите! И това ще бъде историческа победа, защото е в навечерието на 25-та годишнина от демократичните промени у нас, от онзи велик 14 декември 1989 година, когато хиляди софиянци подкрепиха студентите и свалихме член първи от старата конституция и господстващата роля на БКП в обществото. Вашата победа ще е наистина историческа, защото СДС започна битката комунизъм и демокрация, но за съжаление почина по пътя. Господ е отредил вие да я завършите успешно. Промяните в нас започнаха с главата надолу. 90-та година Чехия, Полша и Унгария демократичните движения и форуми победиха от раз. В нас с абсолютно мнозинство победиха бившите комунисти. Вие ще сложите край на това и ще извадите България напред в Европа. Национална чест е да ги победите на изборите! Изживяхме като страна една тежка година. Безпрецедентно. Използваха слабости в българската конституция и победените се съюзиха срещу победителите. Игнорираха гласа народен и Божи и се напънаха да ни управляват, в резултат на което страната е в буквална катастрофа, в кома. И което е най-лошото, опитаха се да ни върнат 70 години назад. На 44-та година, с присъщите си опити за политическа репресия, този път срещу лидерите на ГЕРБ. Разследваха Борисов, защо летял с правителствения самолет. Ще лети още 4 години и много е летял. Защото много е работил, за разлика от нижетурките експерти, премиери. Защото е откривал мостове, откривал метра, откриваме автобани, откриваме пътища, градинки, онзи ден плувен басейн в Плевен, църкви, пътуваме в чужбина, защото го кани Обама, защото Юнкер беше тука, защото Орбан му писа писмо, защото е единственият българин. Единственият българин, когото, а не само българин, може би единственият европеец, която госпожа Меркел прегръща, Хер Борисов. Имаше опити да се разправят с Цветан Цветанов, да го сложат от другата страна на барикадата, с престъпния свят. Най-голяма оценка за Цветан тази година е високите правителствени награди от Испания до Германия, защото ние сме външна граница днес и ни следят какво правим тук. Въпреки всичко вие издържахте и на 25 май съкрушително ги победихте. Нямам по-любимо четиво от сборника от два тома на ЦИК. Чета с нощи резултатите и се радвам. Синя София 20% над БСП. Пловдив, европейска столица на културата. Културни хора 25% за ГЕРБ. Варна, която не искаше Борисов, 20% за ГЕРБ. Другият черноморски град Бургас, смазваща победа, 25% за ГЕРБ. Браво на Габрово, 41/17. Браво на Благоевград, 20%. И още
Стара Загора, Плевен, Добрич, Шумен, Сливен, Ямбол, Хасково, Пазарджик, Перник и още.